Следващият народен представител, който е заявил желание за изказване, е господин Кенов от Българския демократичен център. Уважаема госпожо Председател, уважаеми колеги! Повечето неща вече се казаха и ще бъда кратък. Съжалявам, че министърът на труда, социалната и демографската политика днес не е тук сред нас. Много бих искал да разбера как министърът през инструмента държавен бюджет и бюджет на ДОО ще реализира демографската политика в България на това правителство. За реформи пореден трети бюджет, в който не става дума. Много от Вас, колеги, говорихте за политики. Аз не виждам какви са политиките в този бюджет. Отново ще маркирам най-важните за мен неща. Бюджетът на държавното обществено осигуряване преповтаря идеологията на предишните бюджети. Със сигурност може да се каже, че бюджета на ДОО за 2015 няма да повиши качеството на живот на българския гражданин. Ще се съберат повече пари, като същевременно не се увеличават съразмерно кръга и обема на предоставените социални услуги. По отношение на максималния месечен размер на осигурителен доход, увеличение от 2400 на 2600, с 75% увеличение на минималния осигурителен доход на земеделците и тютюнопроизводителите, 4,4% нарастване на минималните осигурителни прагове. Увеличаването на максималния осигурителен доход трябва да е обвързано с промяна на прага на максималната пенсия и заместващия доход. За пореден път изниква въпрос: защо при положение, че размера на пенсията се изчислява на база формула, е необходимо да има максимален размер на пенсията? Как така кореспондира и как това кореспондира с активиране за плащане на осигуровки на реални доходи, при положение, че няма да получат адекватен заместващ доход? Част от колегите спекулираха, че става въпрос само за тютюнопроизводителите. Колеги, в България има много зеленчукопроизводители, овощари, дребни животновъди. Тези хора плащат осигуровки като физически лица. Това са избиратели не само мои, не само на колегите от ДПС. Това са нашите избиратели на всеки един от нас. Вчера споменах, че по мои сметки ние му облагаме доход, сякаш получават 16 000 лева годишно. Тези хора не получават такива пари. Осигуровки от размера на 1000 лева просто е немислимо да им се съберат на тези хора. Моля Ви, между първо и второ четене това нещо направете нужната проверка, проверете го отново. Моля Ви това нещо да отпадне и с течение на времето този проблем да се изчисти. Няколко от колеги казаха, по-важното е да осветлим хората, които не плащат осигуровки в момента. Дайте да ги стимулираме, да ги задължим да внасят осигуровки, да им изискваме документи за внесени осигуровки при кандидатстване по проекти, при кандидатстване за тая помощ от 1250 евро. Да го направим като изискване. Да видим кой реално е земеделският производител. Дали е зарегистриран като такъв, дали си плаща осигуровки и тогава да го субсидираме. А не просто едната помощ да я раздаваме на калпак, а от другата страна точно хората, които плащат, да ги удряме тях. Съществени промени има в разходната политика. От 1 януари 2015 се увеличава възрастта и осигурителния стаж за пенсиониране с по 4 месеца. Ние сме против това предложение. Съобразно швейцарското правило резултативно се увеличава максималният размер на получаваните една или повече пенсии от 840 на 910.
Министърът заяви, че заместващия доход е 50%. Но ако направите проста сметка, при 2600 лева максимален облагаем доход, дори да сметнем 910 лева, които са към 1 юли, става 35%. Или ако аз плащам върху 2600 лева заплата, 37 години, колкото е стажа, ще платя около 150 хиляди лева. С пенсия от 910 лева трябва да получавам пенсия 13 години и половина. Но съобразно продължителността на живота на мъжете в България, аз най-вероятно ще живея само 6 години след пенсия, така че 8 години и половина си остават за държавата. Затова говорим за адекватност. Според НОИ минималният размер на пенсията за осигурителен стаж и възраст се променя по правилото за осъвременяване на пенсиите, като достигнем ръст от 8,5%. Очаква се средният размер на пенсията на един пенсионер през 2015 да стане 319,99, при очакван размер за 2014 – 308,53. В същото време КНСБ изчислява други данни. По линия на съвременяване чрез швейцарското правило, обаче се очаква да се увеличи с 1,9%, или хората с минимални пенсии да получат от 154,50 – 157,44, а тези са средна от 308 на 314. Удължава се срока по параграф 4 за пенсиониране на категорийните работници. Ние считаме, че тук трябва да има кардинална промяна. Работата с отлагане тук няма да стане. И особено по отношение на трите вида работници. Тези, които работят под земята, под водата и във въздуха. И моята любима тема. Увеличаването на периода за изчисляване на майчинство от 18 на 24 месеца. Защо? Кому е нужно да получават майките по-малки майчински? Кому е нужно това? Колеги, един български баща и една българска майка, общо заедно двамата, заплащат осигуровки близо 80 години, като го сметнеш. Това, че са получавали ниски доходи в началото на своя трудов стаж, не значи, че те няма да внасят общо заедно 80 години. Затова исках да питам господин министъра: къде е демографската политика на министъра на труда, социалната и демографската политика? На вице-премиера по демографска политика? Според групата на Български демократичен център, бюджета на ДОО удря малките, бедните. Вчера чух, че това ще бъде държавният бюджет ще бъде бюджет на стабилност, на сигурност, на спокойствие, на възможност за развитие. Според мен това е стабилност на демографската катастрофа, сигурност, че хората ще стават по-бедни, спокойствие не виждам за кого може да има, а възможност за развитие само на сивия сектор в земеделието. Искам да завърша с един цитат. Ако свободното общество не може да помогне особено на бедните, то не може да защити и богатите. Не е на Маркс, на Джон Кенеди. Благодаря. Реплики?